В земята на корави и силни мъже. Тук, където дивия запад бе завладян. Тук, сред бандити страховити, мек като авокадо не бъди. Да не станеш на гуакамоле се пази. У дома сред тучните поля. Върви си още сега, тук не си у дома. Тук лесна плячка стават слабите. Тук стрелят по-мекушавите. Ако случва се често и от страх се изпускаш лесно, от седлото ти ще се носи воня. Бандата на кравите. Издирва се.